Когато времето е хубаво, Марти идва до университета с колело. На ден той изминава около 30 км. По-голямата част обаче крият сериозни рискове. Най-трудната част от Свобода до Студентски град е надлез Надежда, където всъщност всеки ден си рискуваш живота, за да преминеш оттатък този надлез. Рискове нямаше да има, ако имаше достатъчно велоалеи. До момента в София има изградени малко над 8 км. То не са само за нас велосипедистите, също така и за автомобилите, защото искат или не искат, ние вече сме на пътя и това няма да се промени. Когато няма велоалеи по вашия маршрут, най-малкото, което можете да направите, е да сте подходящо екипирани. Каската е много важна, защото и главата е много важна на човек. Дори ако някой не се чувства комфортно със светлоотразителна жилетка, хората с опит препоръчват да се носят ярки дрехи и да имате задължителните задни светлини. Ние сме доста невидими на пътя и доста маневрени и това ни дава една допълнителна видимост. Хората не осъзнават, че колкото повече велосипедисти има на пътя, толкова по-безопасно става за тях. Качвайки се на велосипеда, махаме една кола от трафик. В Италия участниците на пътя започват възпитанието си именно с велосипед. В началото всички дечица са на велосипед. Като станат тинейджери, те са на мотопед. Като станат малко по-големи, се качват на мотор и чак тогава на кола. И те, имайки едни 15 години на две колела, качат ли се на кола, знаят какви са опасностите на двете колела и така си пазят тяхните велосипедисти и мотористи. Според Дани от Пирогов, този сезон няма нито един приет с травма. Междувременно, Марти има своя формула как да оцелява на пътя. Когато не те пазят, ти се пазиш. Спираш и ги пускаш да минат.